Днес татко и брат ми се връщат от ски почивка и съм решила да им направя изненада. Ще им правя лазаня, но си мисля да направя и някакъв десерт. И тъй като вече доста десерти съм им правила, искам да направя нещо ново, нещо с което да ги изненадам. И това, което ми хрумна, е да направя донати. Обаче аз никога не съм правила донати до сега. Нямам представа как се правят, много са ми трудни печивата и също ми е много трудно пърженето. А тук не само, че ще имам да меся и да правя някакъв вид тесто, което е, пак казвам, изключително трудно за мен, но ще трябва и да ги пържа. И нямам представа наистина как ще се получат. В моето съзнание изглеждат по този начин, но реалистично най-вероятно няма да се получат така. Просто искам да зарадвам семейството си и когато се приберат да има сготвено, да има и солено, да има и сладко. Бебчо спи ето тук. В момента съм си сложила да размразявам мая. По принцип в рецептата беше суха мая, обаче аз имам само такава прясна и си отрязах половината и в момента я разтварям. Ето тук в това канче с малко вода и захар и то вече даже е набъбнало и изглежда супер пухкаво, но се надявам да се получи. Съм си оставила маслото да ми се разтапя, но осъзнах, че нямам мляко. И сега трябва набързо, докато се разтапя маслото, да прескоча набързо до магазина и да си взема мляко. Също нямам и ванилия, ще трябва да взема и ванилия, но много силно се надявам в магазина също да има от тези инструменти, с които се пълнят, прави се пълнеж в десертите, защото ми се щеше да направя карамелизирани донати, които изглеждат по този начин и са пълни вътре с крем, но за жалост мама имаше такъв инструмент, но аз го счупих. Това трябва да остане тайна. То общо взето, ако успея да намеря от тези инструменти, с които да напълня донатите, може би ще ги направя по този начин, като пълнички и ще ги напълня вътре с ванилов крем. Но ако няма такъв инструмент, просто ще си ги направя стандартни донати с дупчица и глазирани отгоре. Аз съм много развълнувана да ги направя и много силно се надявам да ги кусат и да ги харесат. Върнах се. Намерих такъв шприц се нарича. И честно казвам, не ми се даваха толкова пари, обаче се почувствах длъжна, защото щупих този на мама. Взех мляко и ванилия и започваме. Вързах си косата с тази сладка панделчица отзади. За донатите това са ми нужните съставки: брашно, мая, масло, захар, яйце, мляко и инструментите, с които да разбърквам и да меря. Първо изсипвам маята. След това добавям 55 грама захар. Разбърквам хубаво. Сега трябва да добавя млякото и маслото. Като маслото ми е някъде към 48-50 грама. Някъде към 1/5 от това масло, което е 250 грама. Хоп. И всъщност сега това масло ще го сложа в микроволновата за малко, за да се разтопи леко. И към него ще добавя и млякото и съвсем леко ще го затопля, толкова колкото да не е студено. Не трябва да е топло, защото ако е топло ще убие маята. Маслото се разтапя буквално за секунди. Ето вече е почти разтопено. И добавям 215 мл мляко. 200 и още малко. Общо взето, мисля, че така горе-долу е добре, защото аз май сложих повече вода в маята, отколкото трябваше. Надявам се да не стане твърде воднисто, защото наистина тук при тестото всичко трябва да е точно. Аз с точностите съм много зле, всичко винаги го правя джаста-праста. Това, както казах, го слагам съвсем за малко да се затопли, не да е горещо или топло, но съвсем лекичко да се промени температурата, просто за да не е студено. Също забравих да сложа щипка сол, освен захарта, слага и щипка сол. Перфектна температура. Буквално не е нито студено, нито топло. Готово е да го изсипвам при маята и захарта и яйцето и да, при тази смес тук. Докато
Докато го изсипвам, ще разбърквам. И сега е време за брашното. Брашното трябва да ми е някъде, по рецептата е 389 грама, обаче аз няма как да измеря точно толкова, защото нямам мерилка. Затова ще сложа приблизително 400 грама, защото аз така или иначе мисля, че течностите ги направих малко повече отколкото трябва. Течната смес е малко повече отколкото трябва. Така че ще си сложа спокойно 400 грама брашно. Ще си го разделя на две половини, защото втората половина няма да я бъркам с бъркалката, а с ето този инструмент. По принцип е хубаво да си го пресея брашното и ще се опитам. Не мисля, че това е задължителна стъпка, но вярвам, че може да има някаква полза от това да го пресея. Това никой не го видя. Така. Аха. Окей. Успях да го пресея. Вау, прилича на пудра захар. Буквално е толкова фино. И сега го разбърквам хубаво. Това изглежда прекрасно, между другото. Мисля, че вървя в добра посока, много силно се надявам. Аз не проверих дали имам олио. Май трябваше да купя и олио. И консистенцията му е нещо ето такова. Пак е течно, просто е по-гъсто. Сега трябва да добавя и другата част от брашното. Сложих, мисля, че към 250 грама брашно, така че още 150 ми трябват. Аз наистина не запомня колко брашно сложих. Окей, това са точно 150. Общото наистина ще го правя на око, защото не си спомням колко сложих. Мисля, че със сигурност ще трябва да добавя брашно, просто моите течности са доста. Наистина доста. Още 50 грама добавям. Доста е течно, трябва да добавя поне още 50. Мисля, че нещо... не знам. Да, сега е доста по-добре. Надявам се като цяло да се получи точната консистенция. Може би да добавя още 50 в крайен случай. На мен ми изглежда доста добре, но мисля, че трябва да е една идейка по-гъсто. Мисля, че това е вече финално. Това как изобщо се случи? Как е възможно това? Никога не се е чупил. Как така се счупи изведнъж? Нямам друго освен това, така че явно с това ще трябва да разбърквам. Доста е леп нещо. То така трябва да е по принцип. Харесва ми консистенцията му. Мисля, че точно така трябва да изглежда. Малко по-лепкаво ми изглежда, отколкото трябва. Пак казвам, защото явно аз сложих повече течности. Още маята, като я разтварях, мисля, че сложих малко повече вода, отколкото трябва. Но честно казано ми харесва как изглежда. Наистина ми харесва и мисля, че ще се получат добре. Ще го оставя да втаса горе-долу 1 час. Ще го оставя при съвсем леко загрята фурна, просто за да може топлината да помогне на това да стаса. Пък и след това така или иначе ще пека лазаня там. Току-що осъзнах, че нямам кори за лазаня, имам кори за баница, които така или иначе трябва да използвам, така че май ще правя нещо като баница с пилешко и разни други неща. Не знам дали ще ползвам всички съставки, честно казано. Това съм се нахвърлила като идеи, но не знам дали ще успея да ги комбинирам, тъй като корите за баница са доста по-тънки, отколкото тези за лазаня. Най-вероятно няма да използвам цялото полишко, защото то е доста. Ще взема само половината.
и си започвам соса бешамел. По принцип нямаше никакъв проблем да ги правя същевременно, за да си спестя повече време, но днеска съм доста по-внимателна от обичайно, защото ме е страх да не прецакам нещо. Маслото си го разделям ето по този начин. Едното ще го ползвам за крема за донатите, а другото ще е за соса бешамел.
се уникално вкусни. Аз наистина не очаквах да се справя толкова добре. Даже си добавих още малко крем, защото и той беше невероятен. Занапред ще има още кулинарни влогове, но днес със сигурност беше огромно предизвикателство за мен и съм супер щастлива, че се справих. Така че отивам да ги хапвам и до следващия път.